Твоята воля. Както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес. И прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но ни избави от лукавия, защото Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Кажа, че на път за насам ми се отдаде възможността да мина покрай паметника на съветската армия. Тази вечер явно тези, които са решили по един или по друг начин да се изявяват като явашевци, да опаковат нещо си. И тази вечер ще ме неуспешно, защото паметника е обграден от хора, които отстояват и не допускат това да се случи. Така че адмирации за тези хора.